Здравейте! Моето ново предложение за вас е една всъщност стара рецепта. Аз я знам от мама, тя от нейната майка, а баба от своята. Рецептата е за каша от пилешко месо, която мама ни прави, откак се помня. Никъде другаде не съм яла това, иначе толкова лесно и просто, но много вкусно ястие. За да направите пиле каша, ви трябват съвсем малко продукти и съвсем малко време. А ако сте сварили предварително пилешкото месо, времето за готвене ще се съкрати с още половин час. За кашата ползваме само бяло месо, това от гърдите на пилето. Сваряваме го за около 20 минути в леко подсолена вода. Не е нужно да преваряваме месото и то да стане сухо и твърдо, но с тази рецепта можете да спасите дори и такова преварено месо. Кашата ви пак ще стане вкусна. Запасваме бульон. Оставяме месото да се поохлади, колкото да не ни пари на пръстите, защото ще трябва да го накъсаме на малки късчета. Късаме месцето на конци, така, по дължината на нишките. Когато накъсаме месото, леко скълцваме част от него, не много старателно. Независимо, че ще правим каша, не искаме месото да стане на каша. Трябва да се усещат и парченца месо. Скълцваме и 2 скилитки чесън. В 100-130 мл сгорещено слънчогледово олио изсипваме малко по малко около 80 грама брашно, като непрекъснато разбъркваме с лъжица. Котлонът е на средна към ниска степен, за да не загори брашното. Когато то добие златист цвят, изсипваме 1 чайна лъжичка сол и 1 чайна лъжичка сладък червен пипер. Разбъркваме хубавичко, за да си пусне всички аромати червения пипер и да отцвети ястието ни. Слагаме изкълцаните скилитки чесън. Веднага след това започваме постепенно да добавяме от пилешкия бульон. Разбъркваме непрекъснато, за да ни се получи гладка кашата, без бучки. Това не е никак трудно, макар че когато аз се учех да я готвя, много се притеснявах от този момент. Ако не сте много уверени как ще се справите с получаването на гладка каша, дърпайте тенджерата от огъня за малко, само докато наливате бульон към брашното. Така ще ви е по-лесно да следите за това да разбъркате равномерно вашата каша. Виждате, от горещината брашното много бързо изпива бульона и затова продължаваме да доливаме бульон, докато получим желаната гъстота на кашата. Бъдете внимателни, за да не я направите водниста. Кашата трябва да си остане гъстичка. Накрая добавяме пилешкото месо и разбъркваме. Ако има нужда от допълнително бульон, добавяме по съвсем мъничко. Опитваме и на сол. Оставяме да клокне на горещия котлон. Ето от такива кратърчета да избива пара и разбъркваме около 5 минутки, след което изключваме печката, но оставяме тенджерата с кашата на котлона да избие мазнинката от нея. Необходимите продукти са изброени на екрана. Списъка с продукти за приготвянето на селска пиле каша ще намерите и в описанието под видеото. Хранителна и вкусна тази каша е любима и на моите деца. Непременно опитайте! Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го! За вас е лесно, за мен приятно. Споделете го с приятели. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. До нови срещи! А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща!